А сега продължаваме напред с матч номер 8. Тя ще е по правилата на К1 в категория до 77 кг. 3 рунда по 3 минути. Нека видим и кой е боецът в синия ъгъл. Моля, приветствайте Дима Глевка! Таври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави. Всі орденці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами. Гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і епохи всіх наших пращурів. Нека видим і неговий опонент в червоній ъгъл. Приветстваме Мартин Копривленски! Дами и господа, в синия ъгъл от Украина с треньор Марсело и представляваш клуб Strikers House с 21 победи на професионалния ринг, европейски шампион по Muay Thai, шампион на Португалия OFC, шампион и на Golden League. Аплодисменти за Дима Глевка Гладиатора! В червения ъгъл от град Бургас с треньор Марио Кирилов, представляваш клуб Армеец. С 8 победи на професионалния ринг, балкански шампион, бронзов медалист от Европейска купа, шампион по Muay Thai и кикбокс. Силни аплодисменти за Мартин Копривленски! Рефер на двубоя, Руско Турманов Роко.
Мартинко Приглянски, малко по малко с течение на времето и на годините, на опита, на който натрупа, превърна името си в истинска марка. Всяка една негова изява на Max Fight, изберете си която поискате, е супер впечатляваща. Да не говорим, че израстването му в чисто физически план е забележително, начало на срещата. Не се подава на провокациите на съперника си Мартин Копринески още от самото начало. Се пробва с финтове, с повече движение да има глевка да обърка Мартин. Следим внимателно всичко, което прави Мартин Копринески, защото изпуснем ли една секунда, значи сме пропуснали комбинация от поне три удара. Разбира се, работата с краката е това, което Мартин умее най-добре, въпреки че тази комбинация беше просто убийствена. Ляво, ляв, ляво маваши, след което ляв, прав, успява да вкара Мартин Копринески. Каква комбинация само? Сякаш, че не го беше планирал предварително. Кик в тялото, за да има глевка, все още нищо притеснително за Мартин Копринески. Комбинация от удари, коляно от дясно коше, обаче в главата на Мартин. Контрадействията на Дима Глевка в случая имаха ефект. Иначе все още е брутално зачервено лицето на Дима Глевка от левия хайкик преди малко на Мартин Копривленски. Причината да чувате и указания на португалския, че наполовина е из португалско гражданство Дима Глевка. Съответно, такъв е и неговият треньор. Комбинация от Мартин Копривленски. Кик в тялото, ляво коше в главата на Дима Глевка. Дима Глевка беше размазан от Антон Петров на галва черта на Max Fight в зала Христо Ботев преди известно време. Лоу-кик в глезена, десния глезен на Мартин Копривленски. Имаше за цел да отвори гарда на съперника Дима Глевка, за да може да вкара ляво коше. Ляво коше в главата на Дима Глевка. Размина се с фронт кика в лицето. Лоу кик също лоу кик. Още един лоу кик, обаче ниско долу в десния глезен на Мартин Копривленски. С ляво коше се опита пък Мартин да завърши тази комбинация. Ляв кик, който попадна в дясната ръка на Дима Глевка. 30 секунди. Ляв в тялото за Дима Глевка и още веднъж отваря гарда на Мартин Копривленски. Това е тактика, тактически подход от Дима Глевка. Явно са наблюдавали достатъчно внимателно срещите на Мартин Копривленски. Ляво коше, брутално попадение за Мартин Копривленски, който тръгва в атака. Те съм прав. Готви си левия хайкик от самото начало на срещите Мартин Копривленски. Веднъж успя да го вкара, не на 100%, сега, ако беше направил крачка на дясно, вместо на ляво от Дима Глевка, щеше вече да спи и щяха да го изнасят от ринга, защото видяхте как се запъти левия крак на Мартин Копривленски към целта. Теодора Кирилова и Марио Кирилова в ъгъла на Мартин Копривленски. Още веднъж някои от избраните моменти, ето го този ляв хайкик. Една от комбинациите и на Дима Глевка. Вероятно ще видим и момента, в който Мартин беше натиснат в ъгъла и успя да вкара мощно круше Дима Глевка тогава. Убийствени попадения за Мартин Копривленски. Ето го това ляво круше. Изключително рязък състезател е Мартин Копривленски. Влязаха в клинча прекалено бързо. Иначе беше подготвил лявото коше Мартин Копривленски. Сега засича добре главата на съперника, но и получава ляво коше. Завъртяха се двамата. Не се дава Дима Глевка. Ляво коше в главата на Дима Глевка. Коляно в тялото на Мартин Копривленски. Дясно коше през гарда. Опитва се да
затисне във ъгъла своя опонент Дима Глевка. Нацели според мен протектора. Точно това показа сега и Мартин. Беше ударен сякаш леко в събините. Лява круше е брутална комбинация от Мартин Куприленски. Лява круше, което оттеква от залата на Левски чак до тази на ЦСКА сигурно. Брутално попадение на Мартин Куприленски. Дима Глевка е на пода. Ще успее ли да се изправи? Ще успее ли да се изправи? Вижте как имаше нужда да се опомни Дима Глевка какво се случва. Това говори достатъчно за това колко силен е бил удара на Мартин Куприленски. Буквално с почукванията по ринга, по пода на ринга, треньора му го събуди. Много ми се ще да го видим още веднъж след това на повторение, защото тази среща е към края си. Ето го и този край. Брутално коляно и побара за Мартин Куприленски. Опитва се да покаже Дима Глевка, че може да продължи. Най-добре е за него просто да си замълчи. Ужасяващо попадение с лявото коляно на Мартин Куприленски. Няма срам в тази ситуация. Всеки боец би бил препариран. И сега точно това показва треньора, че е абсолютно съгласен с решението на Руско Турманов Роко. Кой сме да подложи под въпрос съмненията на Руско Турманов? Лявото круше. Чакаме момента след това и за коляното при следващата комбинация. Все още е рано тук. Тук се опита да заключи във ъгъла, да затвори във ъгъла съперника си Дима Глевка. Само че само и единствено раздразни лъва и след това съжали жестоко. Следим лявата ръка на Мартин. Ето я тази лява ръка. Директно в брадичката, още веднъж след това. Коляното, което просто не остави никакви шансове на Дима Глевка. Изключителна работа не само вече с краката, не само с колената. Въпреки, че така спечели брутално попадение за Мартин, не знам какви са претенциите на Дима Глевка. Вече показва, че е завършен състезател не само с краката, а и във стойка. Всички тези удари, които вкара с ръцете си в лицето на Дима Глевка, са показателни за класата, за израстването и за повишаването на класата в играта на Мартин Куприленски. Дами и господа, победител в двубоя с нокаут във втория рунд е боецът от червения ъгъл Мартин Куприленски! Скъпи гости, за този двубой имаме специална награда за победителя от нашите партньори от Proper 12. Бутилка уиски Proper 12, лично подписана, досещате се от кой? The Notorious Конор Макгрегор от предишната му визита в България. Аплодисменти още веднъж за Мартин Куприленски! Куприленски пие една студена вода да има Глевка от шишенцето на Мартин. Не е много разностойно, но кой каквото си заслужи. Страховито представяне от Мартин Куприленски в поредна среща. Кой ще бъде следващия съперник на Мартин? Лошата страна на това да си толкова добър е, че се скъсява листа с потенциални твои опоненти и все по-малко хора искат да се бият с Мартин Куприленски, който изгражда собственото си име, собствената марка. Искаше, може би, нещичко да каже Мартин. Сте получили този шанс? По всяка вероятност, да. Така че е време аз да млъкна. Добър вечер на всички! Надявам се, че съм задоволил очакванията ви с един хубав и зрелищен матч. В началото не потръгна така, както очаквах, но края е същия. За сметка на това. Искам да благодаря на всеки един, който ме подкрепя. Искам да благодаря на моя треньор, че е до мене, Марио Кирилов, въпреки във всичко. Подготвя си ма както трябваше и положи доста усилия за това. Благодарен съм на
моето семейство, моята приятелка, моите приятели. Също така искам да благодаря на луксозен магазин Лимитада и Бранко Бабачев за оказаната подкрепа в моята подготовка. Още веднъж благодаря и ще се видим скоро.